Мирослав Антонов е дошъл в защитеното жилище през 2009 година. Работил е в цех за закуски, но напуснал, защото му плащали по 70 лева на седмица при 12-часов работен ден. Злати Илиев пък не е успял да се намери работа и откакто е тук вече 8 година, разчита на пенсията от 100 лева, която държавата му отпуска. И двамата младежи имат желание да започнат самостоятелен живот. Обаче няма с какво да се изхранвам. Искам да работя като шивач, може и готвач, защото съм добър по готвенето. Аз мога да се справя сам, а просто как да търся работа тук. Аз искам да се уча нещо за дърводелец, да успея на какъв начин, да се успея, ако се уча повече години. От Русенското сдружение Мултиакт са решили да помогнат на тези младежи за социалната им адаптация. Затова са разработили проект, който е финансиран за 4 месеца. Ще стигнем практическите умения за живота, които са им необходими и така, какво им е нужно за живота самостоятелно навън, извън социалната услуга. А това, което им е нужно най-вече, е да излязат от затворената общност на защитените жилища и да общуват с хора извън своята среда, смята и управителят на социалната институция Маргарита Събева. Най-важно е контактите с други хора и работата. Това се оказва най-важно за тях. Не всички младежи са в състояние да работят и да планират ежедневието си. Голяма част от тях са с умерен изостанал, което от своя страна не им дава възможност да заживеят самостоятелност. Те трябва да имат някой, който да ги напъства, да ги инструктира в ежедневните им дейности. Други, като Мирослав и Злати, биха могли да се справят сами, стига да си намерят подходяща работа. Бизнесът обаче не е готов да ги подкрепи, смятат от сдружението. А случаят с Мирослав показва, че дори понякога работодателите ги експлоатират. По време на обучението си в гимназията по промишлени технологии, младежите са придобили различни професии, като готвач, шивач, шлосер. Част от тях имат чудесни работни навици и се справят много добре с определен вид работа. Но едни така наложени предразсъдъци, които има, често пъти наистина им пречат. Другата идея на доброволците от сдружението е да покажат на тези млади хора добрия пример, защото, както казват, той е 100 пъти по-ценен от думите. Ще проведем срещи с бивши възпитаници на социални институции, които са успели в живота по един или друг начин. Дали проектът на сдружение Мултиакт наистина ще помогне на момичетата и момчетата, ще разберем след месеци. За съжаление обаче, той няма да реши основния проблем, че държавата не се грижи достатъчно за младите хора, които напускат социалните институции и имат нужда от подкрепата на обществото, за да се почувстват равностойна част от него.